Shaolin. Ще прочита някакви мнения. В смисъл, ако е някаква феминистка пропаганда, пропаганда някаква, ама то просто готин. Ако кажа, че просто як супер хиро муви, просто и главният герой не е жена. Няма никакво братия, да не е пропаганда като Wonder Woman. Това е човек, не знам какво се случва, пусна някаква игра и бам и замре. Ей това както рестарира GeForce Experience и си е ба путката майчина, сега пак трябва да рестартирам компютър. Бах ти шо. Не знам, въпрос е... Аз работя в момента от вече не гледам човек, защото откакто има откакто Black Panther има 99 и колко процента, това за мен сайт се изгуби адекватността, вече не мога да се вярва.